Здравейте, майнкрафтери, аз съм Ники Чено и тук при мен е Файс. Хало! И сега с този брат скамас продължаваме нашата мини поредица на Bed Wars. Фърляме се директно на двойки този точно път. Така. Третия скамас го няма и се фърляме тежко в тази игрица сега. Нека спущим една двойка. Ето тук. Штоинк! Е, това е. Прекрасно, виждате. Съм елегантно. Вече време. Сме подготвени. Тежко загряхме и може да преплескаме всички в околността. Сега първата ни задача е да преплеснем леглото на тези, които са близо до нас. Mm-hmm. Аз ти имам взема диамантите. Окей, отивай. Аз през това време ще нафармя малко. Давай. И направо отивам за легло. Да им правим... Ти нямаш легло! И ти ресториш? Да. А, добре. Да стигнем по-бързо. Видях, че нямаш блокове. Опс, два диаманта. Да. Супер, два, кой ти ги дал? Мхм. Колко ни трябваха за протекшен и съответно шарпнес? Два за протекшен едно. И слагам. Четири за другото. Супер, сложих протекшен. Имаш ли някакво желязо? Трябва ме меч. Да, колко ти трябва? Две. Ето ти половината. Две си важни. Holy moly, мерси. Това е предостатъчно. Айде, мечовицата. Добре, тук ще понаправя малко вълновици. Mm-hmm. Аз взех още едно жигамонче и се връщал. Добре, колко диаманти имаш? Общо един. Другите два ти ги дадох. Ясно. Така, добре, взимам си... Добре, този генератор е мой, спокойно. Окей. Okay. Ама още един. И тук ще е дебна. Добре, аз тогава да отида да пофармам, ако хора или легла. Ако искаш първо да се оборудваме, защото тук отляло вече се направиха доста... силно това, укреплението. И ще е добре и ние да направим същото. Обаче виж, червените нищо не са направили. Мхм. Mm-hmm. Аз сега само да си взема броня, ако искаш направо тръгваме. Ма е риско, така си оставяме леглото. Знаеш какво? Да. Ако искаш ти, отиди. Аз съм тук и ще сцепвам хора. Добре, отивам аз тогава да ги изфарвам. Имаш ли някакво злато в себе си? Не, за съжаление имам. Окей. Okay. При това, чакай. Преди да си тръгнал, правя нещо. След 5 секунди ще има още един диамант, ще пусна шарпнес директно. Добре. Айде бе! Оп, ето ги диамантите. Айде, супер, давай ти си. Отивам към тях. Пусна ли шарпнес? Е, сега пускам. И имаме шарпнес. Штойнк! И с чудо за каква броня да събирам. Ама те си го стали без никаква защита сами. Сериозно ли бе? Това е то. Айде, един отиде. Супер, давай преплесквай. Не, добре, убиме, ама се тая. А, нямаш ли голови тумче. Стой си, цъкай си сам, твой приятел те чака. Добре, дай този път да се сменим. Ти си на форми за оръжие всъщност и аз ти имам да ръчкам. Добре. Трябва малко айран само за блокчета. Аз всъщност имам споко. Имаш ли? Йоп. Имаме ли стак блоковици? The holes are laughing. Йоп. Не да излимеш другото, да си защитим още малко самото легло, тъй като тук е малко скамазно. Добре. Някой може да се сникне много, много кофти. Сега ще го сложа да направи поражение. Добре, аз съм въпроса на червените. Не видя какво има тук. Штоинк! Но ресурсите им не са. О, така има ли? Диаманчета даже. Айде! От честелин ги гепи? Да, естествено. Пълен камаз. Абсолютно. Най-скамазното действие, което един човек може да направи. Добре. Опа, лилавите обаче май ще се насочат към нас. Казвай, ако е така. Аз съм бързо ще прегледам тук сините. Добре. И те интересува си убрал. Ами, всъщност, какво открих току-що?
Добре, те си фармат просто, ама с диаманти. Къде са? Не... Къде са? Къде са точно? На нашия диамантен генератор. Ууу, връщам се тогава за подкрепление. Йоп. Един от тях е диамантен и брони вече. Хм. Голям скамас. Да, някъде има емералд генератор. Мисля, че и там в това кръглото. В тази беседка там. Беседка, вау. Беседка. Добре. Тук мисля, че го позащитих. Ма може 4 диаманта. Не, всъщност са повече. 6 общо. Супер, мога пуснеш. Protection 2 ще пусна. Въртя до Diamond генератора. Да взема още... Ай, какви сте целите в диаманти, бе? Sharpness 2 или такова Protection 2? А, не, всъщност само Protection 2 мога направя. Добре. И не трябват още 6 диаманта, за да направим супер OP скамазно нещо. И между другото, знаеш какво? Какво става? Откъде се купуват Iron Golemите? Мога да взема малко Iron Golem. От Utility. Мхм. О, т.е. 150 Iron. Holy moly. Мхм. Добре, стоях на центъра, търса емералди. Кажи, ако трябва да се връщам рязко. Супер. Но за сега няма повод за притеснение. Добре. Не, всъщност останахме само ние и аква отбора. Хм. Тези, които викаш, че са диамантени. О, виждам ги, да. Къде са? Един... А това си ти, бе. Чакай, че се и аз така. А те са някакви си фармат емералди и ние не знаем къде са. Йеп. Yep. Това е много... О, виждаме емералд генераторите. О, тук даже са стакнали тежко 3 емералда. Това ще хова вземе от другото 3 и си прави директно диамантени гащи. О, тук има много емералдени генератори. Аз ще взема 12 човек и за тебе. Давай, да. давай, взимай. Файл. Ще взема всичко, че съм нагъл. Естествено. В такива игри, нагъл или... Нищо. Идвам. Идвам тежко. 4 генератора по 3 емералда всеки обрах. И ще чакам 6 секунди, ще взема още 4, защото съм мега нахана. Да, аз ще облицовам така набързо леглата. Мале, сега ако умра, ще... Първо ще се разплача. С 14-те емералда. На. Те какво правят тия скамази? Виждаш ли ги някъде? Не, никъде не ги виждам. А сега са кротички. Те са някакви фармърчета. 15 емералда имам. Лошото на това, че са фармърчета обаче е, че... Ще дойдат тук с някакви много опи работи. Ой, тук са! Идвам. Holy fuck! Изфармиха ли те? Не, не са. Ама влизат ли тия или още не? Да, влизат. Не знае къде го запратих това. Къде е това, бе? Не знам. Дръж. Ето ме. Аха, тук е горе. Готово, изфарме го. Браво, бе. Че отивам да си купя диаматени такова. Леле, човек, давай бързо, идвай. Дай ми на мене емералчета да... Ето ти. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Какво си взимаш ти? Брони? Да. И меч. Айрон меч имаш ли? Да, имам айрон меч. Ох. Добре, си имам 3 меча. Добре. Дай само да облицовам така нашата стена, ако искаш може да тръгваме директно за тях. Малко злато имаш ли? Да, имам 12, ето ти. Къде си? Можем да дадеш. Штоинк! Мърсин си купа ябълки. Повърна и злата. Ябълки имаш ли? Не, нямам ябълки. Ако можеш да ми вземеш. Ще ти купа. Добре, и знаеш какво? Ако имаш диаманти, трябва ни общо 8 диаманта, за да направим Protection 3, мисля че. Нямам за съжаление. Имам един диамант всъщност. Ето ти две ябълки. Че само да си облицоваме тук нещото. Добре, две ябълки имаш. Не знам дали това ще дава някакъв ефект обаче. Ти имам взема диамантите. Колко диаманта ни трябваха? Колко ни трябваха? Оп, идва, един ескама, снимай. Да, видя го къде. И другия. А, не само то. Добре, дай той се изнес. Колко диаманта имаш? 5. Ето ти и 2. И... Добре. Не трябва само още един. Тим да донеса още един аз. Добре, аз през това време така облицовам нашето фортресче. Мини фортресче. Супер. Оп, взеха още един, идвам. Protection 3 мисля, че беше максимума. Дап. Оп, тук е скамазен над нас. Идва. Ой. Не, бутна ме, тежко ме бутна с диамантите, бе.
Сериозно? И с диамантения меч. А, това е то. Някой как някак си свърча към мене. Бъгнах се. Не, не. Кво става тук? Бързо. Отвърми го. Да, да, да. Успях. Браво. Ле. Кво става, що се бъгвам, бе, човек? А той защо така и за тя към мене? Аз това не може да разбера, що е за тя към моята връзка. Ти всички диаманти ли изгуби? Да. Аз ги носих тъма на 8. Добре, стой там, пази. Аз направо ми влизам. Имам гир. И влизам тайшко. О, всъщност. Знаеш какво ще направи? Те къде са? Аз не ги виждам къде им е това. Ето така на utility. Все още нямам достатъчно айран. Какво поделят? Не знае къде са. Някъде наблизо са. Да, видя и къде са. Къде са? Напреки на нашия остров. Нищо не са. Точно срещу нашия остров, като тръгнеш по диагонал. Аха. Добре. Че тук ще я да падам. Добре, а... Човек, мога знаеш колко диаманта ли? Мога ли на брутли да, давай. Добре, отим, ще изтичам за емералди по най-бързия начин. Защото съм сигурен, че супер много се събрали, ама ако ни скъртат легото, ще е много тъп. Mm-hmm. Един не идва и сега ще го преплесна. Добре, отивам за емералди и се връщам веднага след това. Окей. Okay. Защото тук съм сигурен, че има достатъчно за меч. Давай, видя ги. Те не са силни като цяло, може да ги преплеснем ако искаме. Добре, взех за... Еса ще взема за два меча. Mm-hmm. Защото имам по три емералда, човече. Holy moly. Но на всеки гендарът от те нищо не правят тя. То е тук някъде това скам аз. Ето го долу. Нимай се. Само да знаеш, че не съм в нашата база. Да, да. А, идват към нашата база. Бързо, отивай. Трябва да ги изпреварим. Тичам. Това е Хакерионе, бе. А, Хакерионе? Преплеснах Хакерионето. Иначе да, тежко Хакерионе. Къде ни е база? Аз стивам да им преплескам леглото. Добре, аз съм точно... Абе, аз съм с тебе направо. Чакай само. Само не мога да отида от някъде да си купа нещо. Че ще от съседния, съседното NPC да си купа. Щупкай на леглото. Дап. Чай са, дай да бекъпнем, имаме емроди с два меча. Дай да се върнем. Чакай, аз съм в тяхната база. Ма, сега ако умреш ще е кофти. Няма бе, спокойно бе. Всичко е предвидено. Разчитам. Трябва да дойдеш да им помогнеш, обаче той е голям скамас. Не знам на къде си точно, това е проблема. Айде! Айде! Бири ги. Айде! Поеми си, браво. Поеми си! Браво. Айде, падай! Това е то. Преплескам. Браво, аз отивам да купам, да купуваме мраудени неща, идвам. Ми вече сме две на едно, като цяло. Добре, чакай секунда само да купя. Добре, аз съм тук в тяхната база и ще видя какво са си приготвили тези скамази. Штоинк! Мале. Добре бе, защо се гличам така постоянно ме връща? Това е много тъпо. Скамазия! Добре, дай да се изгаврим с последния, защото имам power едно пънче на лък. И аз съм с лък. Къде е стит? В базата на жълтия. В базата на жълтия идвам. Да, с диамантен меч. Трябва да намерим, той се скрил някъде в момента. Сигурно е сам. Добре. Ти къде си? Аз в точно по средата, където са водопачетата. Добре, на нашата база е, бе. Скамаза с скамаз. Сериозно ли е? Толкова ли е нахален? Толкова е нахален, гледай го. Даже си строи там. Я поеми тая стрела. И ти ли си слък? Аз съм с Power Armor Punch. На 9 сърца е. Как ще тяга се хвърва получи? Ле. Майле. Тя че нямам блокове в себе си. Трябва елегантно. Къде? Към нашата база викаш? Да. Направи си така... Базичка ли си строи наши? Точно. Аре го пуцаме. Айде. От той бара си направо къща. Под обсада си, моето момче. С пънче искам да го изстрелям. Виж къде е го. Бутнах го. Айде. Ооо, човек убил го май. Отиде, браво е. Найс, дай, хай файв. Тежко. Плес. Хай файв. Двамата скамази печелят отново. Абсолютно, направо ги разгубихме всичките до един. Тежко и изтрепане. Направо ги разгубихме. Претрепвание. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Bed Wars. Буквално раздадохме сопата на всеки един от тази игра. Но клипът ви е харесал, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона.
Също така, след малко ще ви излезе майко ми, зомбаци. Никич! Зомби апокалипсис. Не забравяйте да се абонирате за канала на Файс, чието кръг ще излезе ей сега. С малко излезе кръгчета. И с вас ще се видим следващия път. Чао! Чао!